Ой, какво е това наоколо? Не разбирам. Изведнъж стана толкова светло и меко. Просто прекрасно. Колко добре си спомням за всичко това. Спомням си добре колко бях смаян. Единственото нещо, което разбирах, бе, че от сега нататък всичко ще бъде различно. Не тъмно и тихо, а светло и пъстро и съвсем различно. Тао. Господ видео ви пожелава приятно гледане. Това е моята долина. Бялата долина. Тя е скътана в планината. Високо в северната част на провинцията Шин Сен Шао. Колко много я обичах. Не, аз я обичам и сега. Тази долина в Китай. Отначало мислех, че мама и аз сме единствените на света. Но от тогава видях антилопата. Всяка сутрин тя стоеше високо горе на скалите и наблюдаваше внимателно долината. Един ден северният вятър довя големи черни облаци. Около нас се понесоха пъстри листя. Вече не беше толкова светло и топло. Този път идвате рано да се сбогувате. Много ще ни липсвате. Вече е време. Птиците отдавна отлетяха. Скоро ще завали сняг, усещам го. Често се замислим дали и ние не трябва да тръгнем на юг. Тао, Кики! Вчера още го видях. Де да знае какво е това? Обещай ми, че ще се пазите. Страхуваш се от нещо? Виждали са ги? Имаш предвид хора? Тук в нашата долина са идвали хора, а? Чух от фазаните. О, бедните фазани, отново ли са преследвани? О, не само фазаните. Страхувам се, че тази година ще преследват други животни. Не знам точно, но нещо в мен ми подсказва. И до сега ти винаги си имала право. В последно време изчезнаха много от нас. Бих искала отново да е пролет. Не се страхувай, всичко ще е наред. Да, така ще е. Така трябва да е, всичко хубаво, мое маниче. Като се видим ти отново, вече ще си голям. Чао, Кики! Чао, Тао! Задуха вятърът. Той си играеше с листята и пееше своята песен. И тогава колко красиво беше това. Звездите се сипеха на земята.
Живеех в свят на сребро. Когато слънцето грееше високо, блестеше толкова силно, че трябваше да прикривам очите си. В долината настъпи тишина. Всички мои приятели бяха заминали на юг. Защо не тръгваме с тях? Мама трябваше да ходи често надалеч, за да намира бамбукови листя. Често оставах сам, чувствах се толкова безпомощен. Помощ! Мамо! Помощ! Мама ми обясни, че това са сибирски жерави и че не трябва да се страхувам от тях. Колко много знаеше мама. Вие останахте наистина много късно тук тази година. Всички вече отдавна отлетяха. Ние бяхме много изненадани, въобще не знаем, всяка година започва да вали все по-рано. Крила. Крила. Трябва да имам крила. Тогава можеш да летиш навсякъде, където искаш, на юг, при Кики. Бих могъл отново да видя моите приятели. Тръгваме, приятели, на юг. Вземете ме с вас. Не може, малкия, не може. Бърз си! Не се бой, Тао-Тао. Тази нощ мама ми разказа за първи път за лавините. Тя каза, лавините носят пролетта. Спомням си как тогава наострих уши и се вслушах в боя и тътена. През пролетта бамбуковите листа са най-вкусни. Аз отивам да потърся. Не се отдалечавай, Тао-Тао.
Кики отново е тук. Кики се беше върнал вече. Не бях сам. Обичах пролетта. Ти си пораснал, Тал-Тал, но все още не можеш да бягаш бързо. Предай се, Тал-Тал. Бягай на зигзаг. Трябва да бягаме на зигзаг. Така те няма никога да те хване. Ето ме, а ти къде си? Престани да се смееш. Ето ме, Тал-Тал. Ето ме, Тал-Тал. Ето ме. Изчезвайте! Радвам се да те видя. Добре, че не ти се случило нищо ужасно. Толкова е ужасно. Кое? Те отново са тук. Дори водят кучета. Ако те бяха хванали, нямаше да знаеш какво да правиш. Кога ги видя? И най-важното, къде? Ще не стреляйте още. Това е женска. Сигурно има и малко. Това никак няма да е зле. Ако я хванем жива, ще паднат много пари. Трябва да наблюдаваме Дон. Ако нещо не е наред, той ще ни предупреди. Това е знакът. Трябва да бягаме. А къде е Тал-Тал? Ще се погрижа за него. Бягай и се скри. Сега. Кичи, какво да правим? Стреляй! Стреляй! Мамо? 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 Къде е мама? Добър вечер, Кики. Ако някъде видиш мама, кажи й, че я чакам. Но какво има?
Не искате ли вече да говорите с мене? Направил ли съм ви нещо? Но ти плачеш. Тао, трябва да си много смел сега. Не мога да ти кажа сега това, бедно мое маниче. Толкова ми е мъчно за теб, Тао. Това е нещо толкова ужасно. Кики. Знаех, че никога няма да се върне. Нещо ужасно се бе случило с мама. Разбрах, че завинаги ще остана сам. Много лета и зими минаха. Станах голям и силен. Хей, Тао! Защо те виждам толкова рядко? Какво правеше оттатък? Нищо. Взираше се във водата? Искаше да видиш рибите или собственото си отражение? И какво това? Как може някой по свое собствено желание да погледне лице, което изглежда като твоето? Какво мислиш, като се огледаш? Какъв хубав и голям мечок съм и очите ми не са ли така красиво закривени? Нали това си помисли? Или... Ти определено обичаш да се забавляваш с външния вид на другите. Това пък какво значи? Ти нямаш още кози наоколо нослето. Освен това не може да ти се разбере къде започва устата и къде завършва брадичката ти. Мислих, че лицето ми е нормално. Погледни ме внимателно. Не намираш ли, че е точно така? Кой няма кози на лицето си, а само на главата си? И кой ходи на два крака, както аз сега? Помисли. Кой? И кой може да щупи клон с ръцете си? Хайде, кажи. Хайде де. Непременно ли трябва да говорим за хората? О, не помислих за това. Обещавам ти, че това няма да се повтори. И все пак, не изглеждат ли тези, за които говорим, подобно? Сега кажи само, че се гордееш с това. Въобще не става дума за това дали се гордея или не. Всичко, което искам да знам е, дали и на теб вече това ти е направило впечатление. Наистина ли трябва да ти кажа? Защо тогава те питам? Изглеждаш като човек, движиш се като човек, можеш да използваш ръцете си като него, но за съжаление си тъпа като маймуна. Ти загуби един стар приятел, Тао. Това няма да ти простя. Ако не измислиш добро извинение, днес за последен път те виждам. Какво гледаш там? Изглежда това може да е само момиче. Ти да не би да... Какво? Ти си влюбен? Как пък ти хрумна това? Ти почервеня. Хайде слизи долу и кажи. Успех, Тао. Ти беше прав. Аз бях влюбен. Отначало, разбира се, не знаех това. Изведнъж усетих, че сърцето ми се сви и когато пристъпих, имах чувството, че земята ще потъне, но може би краката ми се подкосяват. Тя продължаваше да си седи спокойно и не избяга. Хайде, кажи нещо най-накрая. Кажи, че уха е чудесно и че е красива. Ти... Той може би се притесни. Отвори си устата най-накрая. Защо не й кажеш, че ти харесва? Хайде, направи го!
Харесвам... Аз те харесвам. Харесвам те. Този път няма да се стреля. Искаме ги живи. Пет. Was ist denn? Ich hab was gehört. Tu ganz genau, was ich dir jetzt sage. Lauf direkt in den Bambuswald Прави und това, hör dich auf което ти keinen Fall казвам. um. Бягай направо към бамбуковата гора и не се обръщай. Tu, was ich dir Но sage. защо? Bleib Какво auf има? keinen Fall Прави stehen. това, Ganz което ти egal, казвам. was В никакъв passiert. случай не стой на едно място. Моля те, скрий се. Lass die Hunde los. Пуснете кучетата! Те бягат! Ich kann nicht mehr. Не мога повече. Wir sind Но почти стигнахме гората. Хайде! Хайде, идвай! Страх ме е. Побързайте, те се приближават. kümmere dich um. Погрижи се за нея, Кики. Sag mir, dass sie laufen. Кажи, че трябва да бяга, Кики! Не се нараних, а и мрежата не ми причиняваше болка. Чувствах само една безкрайна празнота и тъга. Случваха се неща, които не можах да разбера. Заключиха ме в една малка клетка. Едва можех да се движа. Виждах през решетките, че се движим през непозната местност. Къщи, дървета, цветя. Къде бях? Къде беше моята долина? Къде беше моята долина? Питах се дали ще я видя отново. Моето дърво, моите приятели и Кики, моята приятелка Панда. Дори не знаех името й. Чувах гласове и виждах хора. Мразех хората, те ми отнеха всичко. Те ми отнеха всичко, което обичах. Те ми отнеха долината.
Сребри сняг, бистра вода, тишина, свобода. Всичко това имах доскоро и ми се струваше вечно. Сега само пясъкът на водата ми беше познат. Сега слушах вълните. Плис, пляс, плис, пляс, плис, пляс, плис. Ден ли мина повече или не знам. Просто си затварях очите и дълго оставах в света на моите спомени. И си обещах никога да не ги забравя. Блестящи жълти пролетни цветя, вятър галещ тръвичките, залязващото слънце отяващо. Търкането на крилата им. Сега ми се искаше Кики да е до мен и да ми каже: който има такива комични кръгове около очите, не трябва да му е тъжно. Не забравяй, Тал, докато не ни помниш, ние не те забравяме никога. Няма да се чувстваш сам. Тогава се отвори една малка врата и ме сложиха вътре. Отначало беше тъмно, а след това стана светло. Нещо бучеше непрекъснато. Страхувах се. Питах се дали има нещо, което да направя. Много хубави хрумвания, но просто стоях кротко и изчаквах. Да. Трябваше да взема решение. Да ям ли храната, която ми даваха, или не. Отначало си мислех да не я докосвам. Да не хапвам нищо. По-добре да умра. Но ако умра, тогава всичко свършва. И никога няма да видя отново моята долина.
дошъл Тао-Тао. Дами и господа, радвам се, че толкова много от вас дойдоха, за да приветстват с добре дошъл пандата Тао-Тао. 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 Tautau. Тао-Тао. Jemand rief meinen Namen. Някой ме викаше по име. Es war eine sanfte, Беше freundliche нежен Stimme. женски глас. Ich dachte an meine Mutter. Сетих се за мама. Bist du wach, Tautau? Ли си, Тао-Тао? Sie war ganz Тя anders. беше als много die по-различна от хората, които до сега бях виждал. Sie sprach auch Говореше ми ganz по-различно anders, от хората, als die които Menschen, ме die бяха mich хванали с мрежата. Deine Augen sind Очите ти са отворени. Ах ти, бедният. Du Arme, du musst erschöpft sein Сигурно nach си der langen изтощен от Reise. дългото Es tut mir пътуване. leid, dass du das Съжалявам, че durchmachen трябваше да musstest. го Du преживееш. hast bestimmt großen Трябва да си много гладен. Вземи, вкусно е. Komm, iss. Ето. Schmeckt gut. Те са съвсем прекрасни. Wir haben sie extra für dich Специално за теб ги събрах. Doch ein Bär. Natürlich. Това не е мечка. Разбира се, че не е глупчо. Мешките не ядат бамбукови листя. Viel hübscher als Той изглежда много симпатичен. Много по-симпатичен от мечките, които съм виждал. Той един глупак остава на страна храната си. Няма представа колко е тежък живота тук. Du musst essen, Tautau. Тао-Тао, Du bist doch stark трябва und да останеш fit. силен и здрав. Den Kindern zu lieben. Зарадвай Sie децата. warten schon so Не sehr. можеш да си представиш с какво нетърпение те Sie очакват. hatte recht. Тя беше права. Wenn ich kräftig Ако bleiben исках да wollte, остана musste ich здрав essen. и силен, Und ich аз musste трябваше да kräftig ям. bleiben, wenn ich А mein трябваше да Teil съм jemals силен и wiedersehen здрав, wollte. ако исках да видя отново долината си. Ich hab's dann einfach Приведен runtergehört. надолу, Das ist аз gut, взех малко Tautau. от Ist so храната viel си. gemacht. Чудесно, Тао-Тао. Яш колкото искаш. Schmeckt also doch nicht so schlecht, wie du dachtest. По-вкусно е, отколкото ти си мислеше. Das muss ich dir Трябва да sagen. ида да кажа на директора това. Останах няколко дни вътре, а след като почувствах по-добре, излязох навън под палещите лъчи на слънцето. Това беше добре, но около клетката имаше много хора, които се взираха в мене с жив интерес. Der lebt Не да überhaupt знаех nicht. защо. Doch, er bewegt sich nur nicht. А не е жив. Не, той въобще не се движи. Живна, живна! Мръдна се. Komm rein, Tautau. Ела вътре, Тао-Тао, ела. Искаме Тао-Тао! Искаме Тао-Тао! Искаме Тао-Тао! Нека да излезне Тао-Тао! Нека да излезне Тао-Тао! Нека да излезне Тао-Тао! Нека излезе. Geht jetzt nicht. Tautau braucht Ruhe. Днес не може. Тао-Тао се нуждае от почивка. Заповядайте утре. Той е много изморен от дългото пътуване и се страхува. Ние трябва да му помогнем да свикне с заобикалящия го нов свят. Не можем да очакваме едно животно да се приспособи толкова бързо. Обещавам, че той скоро ще бъде здрав и бодър. Ще може да прекара цял ден тук навън. Моля ви, дайте му време и проявете разбиране. Така, Die sind wir los für heute. това беше за днес. War es sehr schlimm? Не Es беше dauert nicht лошо. lange und du merkst gar nicht mehr, Скоро dass sie няма da да sind. забелязваш, че те са там. Du bist wirklich Ти ein си ganz наистина lieber една мила Panda-Bär. панда. Едно дебело пулкаво меченце. Ein lieber, dicker Knuddelbär. Едно сладко меченце. Много мила към мен. Ich merkte bald, Усетих, dass че ich се nicht радвам jedes Mal всеки път, freudig когато я war. виждам. Der Direktor meinte, Директорът иска да ви види. Was will er denn Идвате schon ли? wieder? Какво иска отново? konnte diesem George nicht Не можех leiden. да понасям този Джордан. Мери бе толкова мила към него, колкото и към мене. Immer wenn er auftauchte, Всеки път, когато fühlte ich той mich се so появеше, unendlich аз се einsam. чувствах толкова самотен. Радвам се да ви видя, Мери. Моля, седнете. Откакто пандата е тук, посетителите ли се увеличават със всеки изминат ден. Тя е много известна. Защо не я адресирате?
Мислите, че трябва да я накараме да направи някакви номера? Това не е възможно. Не бива да става в никакъв случай. Естествено, че е възможно. Дори може да се справите с непокорния слон. Между една панда и един слон има огромна разлика. Животът в зоологическата градина и без това е доста тежък за Тал-Тал. Той страда от затворничеството си. Старата песен на нов глас. Въобще не искам да слушам. Той е животно, а не човек. Но това не означава, че той няма чувства. Той е затворен в клетка като канарче. А искате да го превърнем в цирков клоун. Достатъчно празни приказки, Джордан. Добре име на животните. Защо работите в зоологическата градина, когато мислите така? Защото искам да помагам на животните да свикват по-лесно със своята съдба. Това е много похвална идея, Джордж, но някак си имам чувството, че вие смятате, че мечката изобщо не биваше да се довежда тук. Да, честно казано, това е мнението ми. Очевидно с вас не може да се говори разумно, Джордж. За това ще се опитам по друг начин. Или правете това, което ви казвах, или сте уволнен. С времето започнах да разбирам къде се намирам. Едно врабче ми обясни всичко. Добро утро, Шуншун. Как е слонът? Лъвът. А я поздрави жирафа от мен. Шуншун ми обясни, че другите животни въобще не се чувствали зле. Белите мечки дори били много доволни. Слоновете имали дори 2 пъти на ден представление. Въобще не можех да си го представя. Аз попитах Шуншун, защо аз не се чувства като другите животни? Не знам, отговори той. Може би не са самотни като тебе. Как ли се чувства моята приятелка, а моите приятели в долината? Казах на тигъра, че много ти допада Мери. Той щеше да се пукне от смях. Но защо Мери е много мила? Но тя е човек, а пък хората са наши врагове. Ма всички хора? Да, стига да са достатъчно пораснали, за да могат да си сложат с оръжие. Вземете, аз и без това не съм гладен. Мога ли да се представя? Аз съм господин Шушу. Аз съм госпожица Жури. Чест е за мен. Вземете от храната колкото искате. Много мило, имате щедро сърце. Хайде, Шури. Тази храна не ни е много потребно. Харесвам истински само бамбуковите листа. Да не би да сте забравили клетката ви отворена? Какво? Ние да не би да сме животни от зоопарка. Ние живеем свободно. Това означава, че вие можете да ходите навсякъде, където си поискате. Да, и дори в града. О, вие сте щастливци. Защо не му кажеш истината, Шушу? Ти си нечестен, засрами се. Животът на мишките е тежък. Навсякъде са поставили капани. Заплашени животът ни. Дълго търсим кори и зрънце жито. Когато го намерим, то е отровено. Как намирате това? Да, много трябва да внимаваме, за да останем живи.
С времето свикнах с живота в зоопарка. Реших да се занимая с мускулите си. Знаех колко е далеч до мътни. Всеки път, когато се упражнявах на обръча, всички се смееха и разкопляскаха, а когато търкалях бурето из клетката, всички бяха съвсем развеселени. Тогава Мери се усмихваше много мило. Тя казваше, че се гордее много с мен. Само ако знаех защо. Браво, Тау-Тау! Тау-Тау разбира повече, отколкото предполагах. Според директора той дойде при мен и сякаш искаше да ме успокои. Той сложи голямата си ръка на рамото. Като си спомни как пристигна тук, не мислех, че ще издържи. Беше толкова слаб, изтощен и безпомощен. Не се ли грижим твърде много за него? Отнасяме се към него като към дете. Може би. Понякога ми се струва, че съм му майка. Не надзирателка. Не бих могла да изоставя в беда Тау-Тау никога. Той се нуждае от мен. Значи ще останеш тук, докато аз си замина. Не знам, Джордж. Днес особен ден, Тау-Тау. Ще имаш гости. Едно хубаво момиченце панда. Тя също живее в зоопарк и то по-дълго от тебе. Искаме да си имате малки мечета. То от теб. Но трябва да ми обещаеш, че ще си мил с нея. Затова го решат. Това не е просто любов. Хората са го определили. Аз сама избрах мъжа си. Да, за съжаление. Аз съм против това, но със сигурност грешат. Тау-Тау е твърде много срамежлив. Не можем да говорим така. Само като си помисля за първата ми среща... Престани с тези глупости. Удари ли се? Всичко беше глупост. Не знаех дали е по-добре да се смея на това или да плача. Затова не мисля повече за това. Той е силен и здрав мечока и много симпатичен. Кажете, какво е вашето впечатление? Здрав и бодър и добре гледан мечок. Това е една чудесна възможност. Мечокът е здрав. Уважаеми журналисти, моля запишете, че нищо не е в състояние да попречи на сближаването на Тау-Тау с Рин-Рин. Убеден съм, че нашият общ любимец Тау-Тау ще направи всичко, което е по силите му. Моля ви, господа, никакви светкавици, без светкавици. Бях много любопитен и дори маничко се радвах. Тогава тя дойде. Това е въобще типично поведение. Но ти не си момиче. Да, за съжаление. Но тогава как би могло да се случи? Аз не мога да ти кажа. Не можех да им попреча да ми вържат жълти панделки около врата. Не го намирам смешно. Да не мислиш, че ми е приятно. Така е от години. Обикаляха около мен и ми повтаряха: "О, колко е сладка." А когато аз ставах по-буен, казваха: "Така ли се държи една млада дама?" Спри да се смееш. Спри де! Любов от пръв поглед. Уважаеми дами и господа,
Вдигам тост за бъдещето. Да пием за поколението. Можем да се гордеем. Това, което очаквахме, започна и ще се увенчае с успех. Първата в света сватба на Панди. Скоро ще има ден на Панди. Какво ще стане, ако разберат? Те ще го разберат. Така и така, не можем да се скрием. Тъй или иначе тази история ще свърши, но аз съм щастлив и доволен, че те има и желая да останеш завинаги тук. Кога те хванаха и те заключиха? Миналото лято. Какво? Толкова скоро? Тогава сигурно си спомняш ясно какъв е бил животът ти преди. Да. Кое е момиченцето и кое е момченцето? Отляво е момченцето, от ясно е момиченцето. Не забелязвам разлика. За мен двете са еднакви. Тогава лавината донесе пролетта с гръм и трясък. Когато бях малък, се страхувах и чаках светкавицата. Очаквах буря, но мама беше там. Разкажи ми още веднъж историята за твоята приятелка. Как тогава се видяхте и как сте се смутили? Нали знаеш? Какво? Отново ли искаш? Не е ли по-добре да ти разкажа за ледените топчета? Да, и това също. Бих искал да чуя особено момента, когато сте се срещнали с твоята приятелка и сте се изчервили. И след това плувахме. Рано ти мислиш за нещо друго. Да, винаги, когато се разприказваш за приятелката си и за майка си. Мисля, че и аз някога съм имал майка, но вече съм ме забравил. Наистина ли? Дали има мечета Панди и живеят в града? Не знам. Знаеш ли, мисля, че и аз съм такъв. Това е ужасно. Не е чак толкова страшно. Аз познавам... Почти нищо друго не познавам. Свикнал съм с храната и с къщите. Знаеш ли? Никога не съм играл в снега. Така ми се иска да избягам, да усета свободата. На мен не трябваше да ти разказвам нищо за моята долина. Не предполагах, че ще стане така. Какъв съм глупак. Какво трябва да правим още? Ден след ден във вестниците пишат, че не знаем как да се отнасяме с мечета Панди. Направете нещо, Джордж. Нуждаем се от успех. Иначе ще загубим интереса на хората. Ще се държа с вас като отговорен за това. И не идвайте при мен с тези стари обяснения. Се безпокойте, господин директор. Няма да правя това вече никога. Беше трудно да ми отнемат приятеля. Те просто дойдоха, затвориха го в клетка и това беше всичко. Аз отново бях сам. Защо ме отнеха приятеля? Мразех ги. Мразех ги толкова много. Мразех и Мери. Мери, предупредихте, че не пускам. Какво си направил? Дадох му да се разбере на този стар мошеник.
Не издържам вече. Моля те, Мери, ела с мен. Ела. Джордж. Съжалявам, Джордж, не мога. Мери, моля те. Мислиш, че мога да изоставя Тао Тао в беда? Какво ще стане с него? Джордж! Entschuldige, George. Извинявай, Джордж. Er hat doch nur mich. Той има само мен на този свят. Добро утро, Тао Тао. Готов ли си за твоята разходка? Но какво има? Страхуваш ли се? Но... Тао Тао. Ела, ела. Ще се очудиш. Внимавай. Боляло е тази нощ. Какво ще кажеш за едно състезание? Кой е по-бързо? Кой има Тао Тао? Не искаш ли да дойдеш? Не знаеш какво е сняг. Вижда си го вкъщи. Но какво пак? Тичай колкото бързо можеш. Това е здравословно за теб. Дръж се! Жалко, че не можеш да се замериш с снежни топки. Ще те извеждам всеки ден, т.е. когато няма хора. Добре са казаните ти. И тогава стана чудото. Усетих в мен прилив на сила, която отдавна бях забравил. Знаех, че ще успея. Това беше моментът, който очаквах толкова отдавна. О, Тао Тао! Върни се веднага! Тя можеше да ме вика колкото си иска. Беше ми все едно. Тао Тао! Тао Тао! Тао Тао! Слез от дървото, върни се! Няма ли кой да ми помогне? Тао Тао! Тао Тао! Зърнах свободата. Изглеждаше по-различно, отколкото си я представях. Но аз скочих. Бях свободен. Мечок. Панда? Няма да ме хванете. Няма да се върна отново в клетката. Полицаи! Помощ! Мечок избягал. Мечокът е избягал. Това опасно ли е? Внимавайте за децата. Внимавайте за децата. Мечок е избягал. Панда! Откъде знаеш? Не. О, помощ, Мери! Помощ!
Не знаех къде бях, но осъзнавах, че не трябва да оставам там. Но именно за това продължавах да бягам. Бях объркан. Страхувах се. Къде е Мери? Мери, къде си? Има ли някой? Има ли някой? Толкова е тъмно. Успокойте се, Дал. Трябва да ви се скарам. Изплашихме се за вас. Защо не ни предупредихте? Децата ми се разплакаха. Затова, не знаете ли какво причинявате на своите приятели? Знаем, че искате да си отидете от дома, но пътят до там е толкова дълъг. Не можахме да намерим бамбукови листа, но направихме това за вас. Днес имаме рожден ден, Тал. Няма още и следа от изчезналия мечок. Населението е обезпокоено. Спрете да плачете, Мери, това няма да го върне обратно. Не ме интересува, вървете пеша тогава, щом не можете да се справите с... Не можете просто да си легнете и да заспите. Чакаме вашият отговор. Какво ще правите по-нататък? Чакаме вашето обяснение. Първо ще спим. Шушо и семейството му заспаха така дълбоко, че не забелязаха моето тайно измъкване. Знаех, че това не беше учтиво от моя страна, но исках да не притеснявам Шушо. И без това имаше достатъчно гризи за изхранването на 4-те си деца. Навън беше спокойно и тихо. Никакъв шум, никакви хора. Изпълних се с надежда. Да, ще успея. Всичко е наред. Не съм ли бил тук? Вече? Как ще изляза? Къде е моята долина? Не съм... Искам вкъщи. Искам вкъщи при моите приятели. При Кики, при слънцето, при поточето. Искам далеч от тук. Успях някак си да стигна до морето. Как? И още не знам. Морето. Това беше морето. Вече бях забравил колко е голямо морето. Не можех да видя другия бряг. А някъде там, на другия край, трябваше да се намира моята долина.
дойде пролетта, Мери ми подари нова топка. Всичко беше както преди. Накарах вървения обръч и се люлеех на гумата. Правих всичко това, защото на хората им доставяше удоволствие. Отдавна нямах желание да тренирам мускулите си. А и за какво ли ми беше? Нямаше да се върна в къщи. Как сте, Тал-Тал? Къде се губиш толкова време, Шушо? Ти си се ударил задното краче. Какво се случи? Старата съдба на мишката. Не видях капана. Той ме притисна и щупи крачето ми. А какво става с Шури? О, по-добре не питайте. Мъртва ли е? Не, избяга с друг. Не искаше повече да живее в зоологическата градина. Исках да дойда с вас, но вие започнахте да правите глупости. Защо ли се чувствам толкова отговорен за мечетата панда? Както моят баща казваше, не може да си избираш приятелите. Те просто идват и си отиват. Както и Шури направи. О, да, може би ще се върне. Лека нощ, спете спокойно. Лека нощ, Шушо. Шушо беше остарял и отслабнал. По това познавах как минава времето. Това, което се случваше около мен, отдавна не ме интересуваше. Минаваха дни и нощи, беше облачно, слънцето блестеше. Но какво значение имаше това? Всичко беше както преди, хранеха ме, решеха ме, играех с топката, люлеех се на обръча. Виждах се нови и нови лица. Все по-рядко мислех за долината. Как ли е малката маймунка? Имаше една малка маймунка, с която си играех. Не, повече не можеше да продължава така. Наистина, ли света зад решетката беше толкова лош? Освен това имах и Мери. Тя винаги беше до мен, когато имах нужда от това. Той става все по-добър. Да, наистина. Есента дойде много рано тази година. Задуха силен вятър. За няколко дни листата и на дърветата опаднаха. Стана студено. Хората престанаха да идват. Повечето от времето прекарвах вътре. Започна да ми липсва техният смях, особено детския. Тази нощ сигурно ще вали сняг. И какво от това? Знаеш ли, че ти вече си при нас от 12 години? Едно, не сме млади, само че не го забелязваме, защото още сме тук. Да си мисля, че искаш да говориш с мен. Жалко, че не мога да разбирам. Мери, искам да се върна у дома. Не те разбирам. Може би искаш своя коледен подарък. Знаеш ли, скоро ще дойде Коледа. 12-та ти Коледа в зоологическата градина. Не искам никакъв коледен подарък. Какво е това въобще? Защо не дойдеш с мен в къщи, Мери? Представяш ли си, започвам да забравям. Вече не си спомням как изглежда. Прости ми, Тал-Тал, но не те разбирам. Забравих как изглежда долината ми, не трябваше. Не бъди толкова тъжен, Тал-Тал. Ти си вече голям бечо. Трябва да свикнеш с живота в зоопарка. Лека нощ, Тал-Тал. Спи добре. Сутринта ще дойде както винаги. Хайде. Аз трябва да си спомня.
Трябва да си спомня за това как изглеждаше моята долина. Щом не мога да живея там, то поне като затворя очи да мога да мечтая. Трябва да си спомня. Моята долина. У дома съм. Тал! Спомняш ли си още за мен? Аз съм Кики. Разбира се, че си спомням. Как бих могъл да забравя? Кики и... Мама? Как бих могъл да забравя мама? Опасност и мама е до мен. Какво е това страх и... Мама? Прегърни ме, мама. Остани при мен. Остани като картина на спомена. Като моя мечта. Сега всичко е добре. Отново намерих мечтата си. Знам за какво да мисля. Моята долина. Хубаво е да мечтая отново за моята долина или... Сценарий Кен Такахаши. Шучи Накахара. Музика Масаро Сато. Режисьор Тацуо Шимамура. Фирма Спот Видео ви благодари за проявеното внимание. До нови срещи!